Здравейте хора и добре дошли в новото видео. Съжалявам, че толкова дълго ме нямаше, обаче малко ме домързя да правя видеа. Така, сега ще правим скин ревю. Знам, много оригинална идея, никой до сега не я е правил и да, много яко. Добре, да започваме. И така, да започнем с скиновете на Шели. Както знаете, не има много скинове. Така, първият скин, който е достъп, е този. Бандита Шели. Достъп скин, знам. Аз лично не го харесвам така. Втория скин е PSG Шели. Достъп скин също. Така, започва якото. Squad Booster Шели, която е доста готин скин, обаче така. И тук вече почваме с Brawl Pass скиновете. Мега як скин. Но сега този е отвратителен скин. Не знам защо си купих Brawl Pass Plus. Да, сетих се заради този скин. Този скин беше мега добър. Така, обаче на другия си акаунт имам един скин, който много малко хора имат. Сега ще ви го покажа. Ето, гледайте. Стар Шели. Мега як скин. Да, не гледайте, че името съм си го написал малко зле. Защо? Писах си като бях във втори клас, затова мълчете си просто. Така. Сега да си оберем нещата, които имаме така, като съм влязал. Хайде. За днес. Много мразя, като забива толкова. Връщаме се в стария акаунт сега. Какво стана? И връщаме се в стария акаунт. Така. Продължаваме с Нита. На Нита имам два много скучни скина. Панда Нита, който всъщност е готин скин, но не знам. Любимото ми животно е панда, така че и Лала Нита, който е малко тъпичък скин. Така. На който имам много малко и бейсик скинове. Като започнем с Rockstar Cold, който е доста буквално. Този код не мога да му прочета името. И Dark Angel Code, който беше безплатен по Коледа. Така. Доста тъп скин, не знам, защото толкова хора го харесват така. На Бул ми е един от любимите скинове там. Така, Touchdown Бул, който е става. Този е мега топ скин. Не знам, що го купих. И сега най-якия скин. Вижте го. Прилича на Елвис Пресли с тия бакенбарди. Толкова е готин. Но вижте съм. Така, Брок. На Брок имам два скина, които са които са Power Rangers. Така. Първият е Супер Рейнджър Брок Пинк. Доста як, обаче повече ме кефи този Супер Рейнджър Брок Ред скина. Много готин, но да продължавам. Ел Примо. Там има много як скин също. Така, започваме с първия Ел Автоматик. Доста тъп скин. Втория ми скин беше... Не мога да го прочета, така. И този скин, който сега ще видите, е мега готин. Вижте го само! Обаче следващия също. Вижте го. Готови ли сте? Да. Мега як и хубав скин. Не знам, защо толкова хора не го харесват. Така, Бар. На Барли имам много малко скинове. 4. Така, първият ми скин, Wizard Barley, всеки със супер села го има. Втория ми скин, другия Wizard и Golden Barley, много готин. И накрая, само няма значение как се казва, мега готин скин.
Напълно си заслужават парите, които дадох. На Поко имам един скин, но той е много готин. Много ми се. Само го вижте, колко е готин. Заради него исках да си вдигам код нагоре. Така, Росъл нямам скинове. Искам... Не, този е грозен. Ето този скин. Той е доста хубав според мен. Така, сега... на Джеси. На Джеси имам един скин, за който също не съжалявам, че ги дадох тия пари. До Джеси, мега як скин. Тия пари, джемове, напълно си заслужават. Така, Dynamite имам един скин, който ми изпадна от такова. Забравих на силно. Така, Тик имам 4 скина. Но сега първия топ скин. Обаче сега мека Тик, да, най-якият скин, който съществува. И последния, ето този, доста грозничок. Да, така, но искам ето този. Бих дал тия пари, но ги нямам. Така, бит имам най-добре скина. Класик е бит. Да, всеки сигурно го има. Но това няма... котката, извинете. Рико нямам скинове, но толкова искам. Ето този попкорн Рико и ето този чикен Рико. Бих се съгласил да получа и този Рико, обаче... Все така. Да, Рико. Не го нямам нито един скин. Но толкова искам ето този скин. Не е як. Пени имам 2 скина, което много хора ги имат. Бъни Пени, да, як скин, гледайте го, супер. Така, и другия е по-готин, Dark Bunny Penny. Вижте го какъв е як скин. Да, Каро имам 2 скина и първият е Hog Rider Каро, който толкова много исках, защото толкова много симпах Hog Rider-а. Така, и Гоблин Каро, който не е чак така, сега преминаваме към Джаки. Джаки има мега топ скин. Вижте го, конструктор Джаки. Гъс имам един скин. Войска от Гъс. Доста топ скин. Знам, не хейтете това, бо нямам скинове. Чакайте. Но, имам скин. Сега забелязвам. Вярно, че ми се падна. Така, много искам ето този скин. И този, а най-вече ето този. Смисъл, вижте го какъв е Сигма и як. Не се заслужава обаче пари. Емс. Имам скин. Мислех, че нямам. На Стю нямам скин, но много искам ето този, който е за 1000 блинга. Вижте го ляко. Извинете. Така, чакайте една секунда. Успях да спра котката да не събори света. Така, Пинк Пайпър, много топ скин, но сега. Марипоса Пайпър, вижте я каква е готина. Така, Пам имам един доста топ скин. Holiday Пам. Топ. На Франк имам 2 много готини скина. В смисъл, сега... Сега искам да видите. Гледайте. Ето този. Кейвман Франк и... Този Франк. Готин. Един от първите ми скинове. Така. Ванара Франк. Този скин го обожавам и го искам, но не си заслужава и една стотинка. В смисъл, заслужава си, но не толкова. Биби има мега яки скинове. Вижте. Този скин ми е един от любимите, а също и ето този. В смисъл, вижте ги какви са готини. Но... какво стана? Ехо. Добре, така. Но много искам ето този скин. В смисъл, вижте го.
Мега як скин. А този скин, да, не се заслужава. Биби е по-ниска. Така. Не си заслужават много другите скинове. Така. Би. На Би имам един много тъп скин. Ladybug. Би. Мега тъп скин. Мега тъп бролер. Знам. Нани. Ретро Нани. Бейсик. Да. Едгар. Тук имам два много яки. Първия. Този много ме кефи. Не знам що. И папарапа. В смисъл доктор Едгар. Вижте го, хора. Така. Гриф. На Гриф нямам нито един скин. Но много. Ама много искам този, който е еленчето. Така. Гром. Нямам скин, но много е готин той скин. Много искам, но не си заслужава. Особено за Гром. Опа. Бони. Бони имам два скина. Много яки. Футбол Бони. Пиу. И Уникорн Бони. Пиу. Бум. Така. На Гейл нямам нито един. Много тъжно. В смисъл. Да. На Колет. Тук на Колет става интересно. Чакайте, че това ме дразни от много време. Ето. Тук започват Brawl Pass скиновете ми. Първият ми Brawl Pass скин. Пинко Паулет. Много як скин. Не го коментираме той, но е по-добре от ето този скин. В смисъл, вижте го! Много е тъжно да го гледаш. Така. По-добре. Не, това. Да. Така най-добре. Така, Бел нямам скинове, но много искаме този. В смисъл, вижте го колко е як. Така, Аш. Нямам скин, но искам той пинятата. В смисъл, вижте го, бе, човек. Така. Уала. Нямам нито един скин, но вижте двата последни. В смисъл, този е като лисицата от Наруто с 9 опашки. А пък другия е някакъв мега готин. Вижте го! Така. Сам нямам скинове, но искам ето този много Цезар сам. Но най-вече искам ето този скин. Dark Clone сам. Вижте го колко е готин, хора. Така, Мейзи. Не. No comment. Така, Ханк. Имам един скин, който е тъп, но много искам той. Но не си заслужава за тъп бролер. Имам само този скин. Да. Много тъжно. Перо, имам един скин на този, но много искам този скин, дето е като аквариум. Лори. Тя ги купих на премиум. В смисъл, вижте колко яко. Анджел. Този скин е много як, ама не си заслужава. Аз не го играя даже. Мортис с шапката е най-хубав. Не си заслужава Мортис просто. Но най-много искам ето този скин. Вижте го, бе, хора. И не си заслужава парите въобще. Така, Джин. Не. Максимум няколко скина, които много искам. Имам. Харесвам, но той много искам. А също този и на последно място този. Мега готини скинове, хора. Що да не си купя някой от двата? Така, имам Пантер Макс, имам Леопард Макс, имам и другия скин GT Max. Да, имам и обикновено. Много забавно. Да си го купя ли? Кой от двата? Не мога да реша. После. Така. Спраут. Нямам скинове, но много искаме този. Вижте го. Вижте го само какъв е як. Лунар Спраут. И другите. Не. Скуик. Не си заслужава. Имам един скин, но... Много зле всичко.
Така. На Рос имам един скин, който е мега як. Вижте го! Маршал Рос. Но много искам и ето този. В смисъл, вижте го как ден си. Мечтите са хубаво нещо. Имам известно количество скинове. Този скин. Яко, ама Годзила бъс. О, мега яко. В смисъл, вижте го. И сега, па-па-ла-ла-па. Така. Много яко. Този, той жадувах като го видях, да го имам. Този е тъпичък. Не, як е. Да, як е. Но много, ама много искам ето този скин. Вижте, какво стана? Що? Ето. Вижте го, хора. Вижте го! Така, Джанет има най-яките скинове ever. GeForce Джанет. В смисъл, вижте я. И сега, любимия ми скин, който имам. Popstar Джанет. Вижте я, хора. Така. Той скин много искам. Величествен, хубав скин. Така. Този скин не ми е от най-любимите, но също го искам. Но е готин, няма да го откажа. Така. И най-любимия ми може би... Не най-любимия. Е тоя. Вижте го, хора. Така. Но този си оставил в фаворит. Така. Дълг имам един скин. Да, тъпичко. Но той има само един скин, така че Чарли. Толкова я обичам. И този скин е много як. Толкова ми липсват старите времена. Това беше първия бропас. И Amazing Чарли, която е тъп. Никога като видях този скин, просто трябваше да си го купя. Вижте го, хора. Някакъв французин. Франсет. Мелоди имам скин. Един. Но той има само един. Така че... Сив е Мелоди. Фрея, спри. Лили. На Лили нямам скинове. Не си заслужава да имам скинове. Спайк. На Спайк имам много як. И Сакура Спайк. Вижте го, хора! Така. Но... искам този анимирания. Не знам, защо толкова хора харесват такото. Така, виж, той не трябваше да го взимам, трябваше да си вземам белия, но той ми е любим. Вижте го, вижте го, вижте го! Колко е як. Леон имам един скин. Шарк Леон, много як, знам. Млакни бе. Съжалявам. Не ми се смете с това. Така, Санди, сега. Той е скин, тъп скин, много и Вижте, хора. Така, другите сега ще ги видим. Сега отиваме да видим, да ви покажа кои скинове искам. Така, чакай, излязла е тая Пени. Какво? И тази Джаки. Интересно. Така, сега влизаме в шопа. Я да видим на код. Имам един Hypercharge скин. Много гадно. Млакни бе! Чакай сега да си взема къде е това. Добре, тара. Мега готини скинове. Той е един от най-готините скинове. В смисъл, и той е мега готин. И той е топ. Така. Мистер Пи. Той само го искам. Другите не чак толкова. Така, Сърч. Много искам. Да, вижте го, хора. Амбър. Вижте този и другия. Много се яки, но повече предпочитам мускетара. Така, вижте, много искам този. Вижте, много е як.
този Байрон. Мега готини скинове. Заслужават си всички. Вижте ги. Мек искам къде е. Не този. Ето го. Монстър Трък. Мега як скин, знам. Фанк. Тия двата скина са мега грозни според мен. В смисъл не мега, но вижте, това е любимия ми скин от Фанк. Не знам защо толкова хора предпочитат другия така. Иви. Той скин не си заслужава така. От Отис. Той скин ми е много любим. Вижте го само. Мега така. Бъстър. Чакай, какво? Защо дойде от тук и отиде чак там? Той скин... Това го читам пред миналия така. Честър и двата скина са мега готини. Вижте го този. Мисля, че ще е първият скин, който ще ми купя като фуспочеля. Така, сега... този скин ми трябва задължително, за да си попълня колекцията. Ето тази. Вижте. Мега яко. Знам. Защо излязох? Така. Къде бях? Манди? Не. Не си заслужава. Не. Да. Този е много як скин. В смисъл, виж... Чакай, какво? Чакайте, една секунда. Показвам и сърчице. Мега яко. Така. Арти, вижте го този скин. Много як, ама... Не. Има нов скин. Той не съм го видял. Не се заслужава този. Така. Корделиус, този скин ми трябва задължително. Вижте го само. Вижте му анимацията. Този скин готини само. Мега. Този скин е мега готин. Много го искам. И последно Кит. Искам само един скин на Кит, който... Имам ги всичките други. И добре хора, това беше днешното видео. Благодаря за гледането. Какво беше сега? Сетих се. Така, благодаря за гледането. Чао и до следващия път. Чао!